Сега внимание към един протест за справедливост заради загинал на пътя моторист. Близките му, които след смъртта му дариха неговите органи, спасиха 4 живота, настояват за справедлива присъда за шофьора, който го е блъснал на прелез и според обвинението му е отнел предимството. Недялко Бакалски остана завинаги на 20 години. Днес се очаква ново развитие по съдебния процес. Затова и пред съдебната палата в този час се събират десетки хора в подкрепа на семейството на загиналото момче. Благой Бекриев включваме сега. Здравей, Благо. Добро утро. И в този момент протестиращите се събират тук пред съдебната палата в Пловдив. До нас е и неговата майка. Добро утро, казвам Лиляна Бакалска. Кажете ни, защо 2 години по-късно делото все още е на първа инстанция? Какви неизяснени обстоятелства все още стоят? Не мога да ви кажа защо. Аз също задавам този въпрос. Всички ние задаваме тези въпроси, защо делата на нашите убити деца се бавят толкова много. Година и 9 месеца, тогава за първи път влезе в съда делото ни, а сега 2 години и 4 месеца от смъртта на сина ми. Ние сме на 5-то поредно заседание, което може би няма да бъде и последно, и нямаме присъда от първа инстанция. А на въпроса ви защо, може би трябва да го зададете другаде. Шофьора изрази ли някакво съжаление? Не. Не само, че ни изрази съжаление, ами поведението му в залата е, меко казано, арогантно и ненормално. Решихте да спасите живота на още 4 души, дарявайки органите на вашия син? Да. Това беше и негово желание в наш предишен разговор, защото ние с него бяхме много близки. Говорихме за какво ли не. Но, да, моя прекрасен син спаси 4 човешки живота. И благодарение на него, 4 човека получиха своя 2-ри шанс за живот. Но ние сме се събрали тук не за това. Темата за донорството е много тежка, много дълга и табу в нашето общество. Тук сте защо? Тук сме, за да поискаме справедлив процес. За да кажем, стига на условните присъди, които се дават на нашите деца. И това е подигравка с паметта на нашите най-скъпи същества. Тук сме всички майки от сдружението и роднини и близки и приятели на Неди, за да кажем, стига на войната по пътищата. На финала, за какво наказание ще настояват? За най-тежкото. Всяка майка, всеки баща. За какво наказание? Какво наказание ще искат за смъртта на детето си? Отговорете си всички вие. Добре, благодаря ви. Продължаваме да следим казуса. Делото е в 9 часа. Виждате, тук се събират и още протестиращи. Сред тях са и родители, чието деца също са загинали на пътя. Ами много е шокиращо да дариш органите на загиналото си дете, да спасиш 4 други. И, да и пак да чакаш правосъдие.